Какво правиш? Какво ти по тези територии? Това е моя територия. Това си е града, всеки може да ходи тук. Това е моя територия, особено този квартал. Ти града ли притежаваш? Не, само този квартал. Този цилиндър богат сме. Не, просто обичам да се обличам. Модно. Ти си наемник. Надушвам ги от километри. Аз какво съм, това си е моя работа. Абсолютно. Той костюм колко пари струва? $80, примерно. Но това не е твоя работа. Е, добре, това беше грешка, която беше. Не. Продължавай. Може да го бия. Прибери си меча. Прибери си меча. Или Или рискуваш да умреш. Няма е смисъл. напълно твой. Просто. Може да го убия. Какво се хилиш, бе? Защото ми е смешно. Аз искам да убия, какво ти е смешно? Добре. И сега си изцапа цилиндъра с кръв. Химическото ще го покрие. Ето толкова с не ми казва как ще се може да